Здравейте отново, хора! Толкова се вдъхнових да направя този блог, че дори не мога да изчакам да ми изсъхне косата от банята, защото искам да ви говоря за Гърция. Направи ми впечатление, че нашите български медии доста рядко говорят с гърци, които искат да им обяснят за кризата в Гърция, а по-скоро говорят с българи, които имат магазини в Гърция, български банкери, български продавачки на женския пазар. И затова аз реших да говоря с някои свои приятели гърци, за да ви покажа как те виждат кризата в Гърция и за да можем да усетим ние по-скоро човешкото лице на това, което се случва, а не да слушаме само политолози, експерти и така нататък, които може би дори не са и били в Гърция. Първо, моите познати ми разказаха доста интересни неща за референдума в Гърция. Някои хора в Гърция вярват, че всъщност финансовия министър Янис Варофакис е бил този... Да, явно ще трябва да се среша косата. Сега вече сресана мога спокойно да кажа, че според някои гърци Янис Варофакис всъщност е бил идеолог на референдума и той е предложил на Алексис Ципрас да направи референдума, тъй като е вярвал, че при гласуване с не еврото ще падне много надолу, това ще предизвика криза в цялата еврозона и в крайна сметка ще засили гръцката позиция по време на преговорите с така наречената тройка. Преговори с тройката по късни нощни доби, за да стане тя четворка. Доста интересно. Само че гръцкият премиер е усетил, че това нещо няма да се случи, след като е видял, че след гласуването с не, еврото не е паднало катастрофално и никой не дава на Гърция просто е така пари, разбираш ли, е решил да уволни Янис Варофакис и дори, според една от моите събеседнички, те двамата в момента изобщо не си говорят. Някои гърци имат доста критично отношение към Варофакис, специално моите събеседници смятат, че той си е играл с Гърция 5 месеца, за да може да се опита да докаже своите икономически теории и всъщност е нанесъл доста големи вреди на гръцкия народ по време на преговорите. Това тяхно отношение към Варофакис много ме изненада, защото както повечето гърци гласуваха с не на референдума, той беше толкова страстен поддръжник на това не, че аз мятах, че гърците би трябвало да са му доста големи фенове. Както обаче се оказа, аз съм по-голям фен на Варофакис. Аз все още съм му фен, макар че смятам, че той беше до някъде доста арогантен в критиките си към Европейския съюз, имайки предвид, че той отива да моли за пари. И човек, който отива да моли за пари, не отива да моли за пари, наричайки кредиторите си терористи. Но той беше първият политик, когото аз съм чувала да се изправи толкова недвусмислено и смело срещу мерките за затягане на коланите. Той беше първият, който каза толкова ясно и силно, че тези мерки не работят в бедните държави и че не може да очакваш една страна да ти върне дълга, ако непрекъснато свиваш потреблението й, като уволняваш хора и хората няма на къде, разбирате ли? Няма на къде. С две думи, моите приятели смятат, че Варофакис не само, че не е помогнал на Гърция в сегашната ситуация, тъй като няма как да не е знаел, че когато се държиш толкова арогантно, няма да постигнеш нищо, освен по-строги наказания и по-строги мерки след това за държавата си. Докъде стигнах сега? И те ми казват, че Варофакис е бил най-голямата грешка на премиера Алексис Ципрас, откакто това правителство е избрано всъщност. Само да вметна също така една друга вътрешна информация от една грекиня, която ми каза, че има известен скандал с Варофакис по отношение на това, че той също може би е избегнал плащане на данъци, тъй като не е обявил, че дава някаква си там къща под наем. Това дали е вярно, дали не е вярно, да не ме съди Варофакис, не знам. Значи идеята е, че съпругата на Варофакис, според някои издания, е давала луксозни апартаменти и къщи под наем, без обаче това да се обявява някъде, където е трябвало да се обяви и не е плащала данъци за това нещо. Повече информация може да видите в вестник Прототема, който е гръцки вестник.
Така че с две думи никой, подчертавам никой, не бива да бъде съден за тази информация. О, то снима. Аз не съм готова. Други пикантни подробности от референдума са, че когато референдумът е бил обявен, всъщност никой в правителството или в гръцкия преговорен екип не е знаел, че този референдум всъщност ще бъде обявен. Ако спреш, ще е добре. Тя ми каза, че докато са се провеждали преговори в Брюксел, в стаята, в която е бил гръцкия преговорен екип, е влязъл някакъв европейски чиновник и е казал: "Вашия премиер току-що обяви референдум." И тогава лидера на гръцкия преговорен екип от шок и ужас си е изпуснал химикалката. Да, как я мислиш ти тази работа? Референдум? Как така? Няма как. Очевидно има Има проблеми с комуникацията в гръцкото правителство. Така че гърците, макар и мнозинството от тях да гласуваха с не на референдума, това не означава, че те са безкритични към онези, които ги управляват. Дори някои от тях ми казаха, че смятат правителството за доста популистко и за правителство, което само знае да протестира и може би се справя добре в опозиция, но правителство, което когато дойде на власт, всъщност няма представа какво да прави, разбираш ли. Просто няма край. Блокаж тотален. Спира шалтера и край. Други мои познати пък казват, че Сириза в момента е единственият шанс за Гърция, защото иначе страната може да попадне в ръцете на някои неподходящи хора, примерно в ръцете на Златна Зора и в ръцете на всякакви фашисти, хитлеристи, маоисти, нацисти и така нататък. Така че те смятат, че Ципрас заедно с Франсуа Оланд трябва да формират един блок от либерали, зелени, бембени и какво беше другото, и социалисти естествено. Така че да се създаде някаква съпротива на тези мерки, на това непрекъснато стягане на този колан, то вече дупки не останаха. Макар че почти всичките ми събеседници смятат, че Гърция трябва да остане в еврозоната и че алтернатива на Европейския съюз няма в момента. Някои от тях са решили, че Гърция трябва да се махне от Европейския съюз, да се върне към драхмата и че, така да се каже, мнозинството или на социалистически език пролетарията трябва да захване, така здраво да хване, да ги хване много добре средствата за производство и да осъществи нещо като социалистическа революция, която да превърне Гърция в нещо като рай на земята, нали, примерно. Но аз бих казала, че това по-скоро крайно мнение не се споделя от мнозинството гърци. Хора в Гърция, които са добре запознати с гръцките профсъюзи, смятат, че в момента гръцките профсъюзи направо ще избухнат срещу Алексис Ципрас и че Гърция трябва да се готви за множество такива, как се казваха, не гладни, генерални стачки. Може и двете, може да са гладни, може да са и генерални, нали така? Може? Моите събеседници смятат, че евентуално някогашно опрощаване на дълга на Гърция няма да им оправи проблемите по никакъв начин. И това е така, защото докато не се направят сериозни реформи в държавата, няма как да не започне да се натрупва нов дълг. Само един от хората, с които говорих всъщност, смята, че Гърция трябва едностранно да прекрати дълга си. И това е същия човек, който смята, че в Гърция пролетарията трябва да дойде на власт. А защо да се прекрати дълга едностранно? Защото не хората са взели този дълг, а банкери и големи корпорации и затова хората не бива да плащат за нещо, което някой друг е. Според моите събеседници, една от най-сериозните реформи, които трябва да се направят, да се случат и да се направят, то без да се направят някак да се случат, това е реформа на държавната администрация. Например, доколкото знам, държавната администрация в Гърция е над 350 000 души и за сравнение мисля, че българската държавна администрация е около
50 хиляди. А какво толкова администрират? Моите събеседници ми обясниха, че по-скоро хората в държавната администрация, доста голяма част от тях не вършат почти нищо, но стоят на работа, защото има един закон, който всъщност е Конституцията, и който закон казва, че държавната администрация в Гърция не може да бъде уволнявана и служители могат да бъдат гонени от работа само ако извършат тежко дисциплинарно или криминално престъпление. Така че всяко правителство, което идва на власт, идва със своята държавна администрация, обаче няма как да уволни старата. Въпреки това обаче то иска да наложи своите хора в администрацията и затова администрацията непрекъснато, периодично се раздува и това е така вече от 30-40 години горе-долу. Члена е 103 от Конституцията, който трябва да погледнете, ако искате да разберете защо държавната администрация, това е диагноза до живот. Обясниха ми, че сред най-ниските заплати, ако си държавен служител, е около 1200 евро. Една от моите събеседнички има баба, която е около 90 годишна. Работила е, доколкото разбрах, в държавния сектор 30 години. Внасяла е доста ниски вноски. Много ниски пенсионни вноски, защото обикновено държавните служители внасят ниски вноски за пенсия. И в момента получава пенсия от 1500 евро. Получава я в продължение на 30 години, тъй като е пенсионерка от 30 години. И тази пенсия е доста повече от това, което тя е внесла в пенсионните фондове. Така че нищо чудно, че хората в Гърция се избиват да станат служители в някое гише, да седнат на някое бюрце и да си прекарат приятно всеки работен ден и най-вече всеки пенсионен ден. Нещата не стоят точно така в частния сектор обаче, където минималната заплата е около 500 евро, малко над 500 евро, но работодателите в момента, в тази криза, доста често плащат около 300-400 евро и тези 500 евро се виждат само на хартия и то не на такава хартия банкнота, ами само на хартията там на договора. Обаче иначе няма 500 евро. В крайна сметка, данните за това дали гърците работят много, малко, дали въобще не работят и така нататък са доста противоречиви. И това е така, защото, например, моите събеседници ми показаха статистики, според които гърците работят около 40, даже над 40 часа на ден, на седмица. А пък французите, да речем, работят 38 часа, холандците работят около 31 часа и това са... Обаче пък други мои познати гърци ми казват, че гръцките държавни учреждения доста често затварят към 2 часа на обяд, примерно, хлопват кепенците и край! Работният ден приключи. За съжаление се видя, че от референдума в Гърция нямаше много смисъл, защото те хубаво изпуснаха парата, но сега пак ще трябва да духат супата. Да я духат супата и да спре видеото. В заключение можем да кажем, че на гърците им е писнало да ядат тая постна супа непрекъснато, но и им е омръзнало и от готвачите, които им готвят тая супа. И за съжаление тия готвачи не са само Европейския съюз, а са и техните собствени, често пъти лъжливи и крадливи политици. Надявам се видеото да ви е било интересно. Ако искате, оставете своите коментари за това какво мислите за ситуацията в Гърцията отдоле под това видео, за да може да се започва някакъв по-смислен дебат и да се прекратят вече празните приказки. Чао!